МПТ Вайб, 6 имена, една лига. МПТ Вайб, 6 имена, една лига. Влизат бавно, блакаут, тишина в стаята. Първа е Даная, носи светлина в тамата. До нея е Габриела, лед в очите, фаер в кръвта. Ако те погледне два пъти, това е съдба. Диана точно стреля без да вдига шум. Думите й режат, няма нужда от куршум. Никита, студен, лукс, хай, клас, стил. Движи се бавно, но сменя целия филм. Те не викат, карат те да мълчиш. Те не гонят, ти сам ще тичаш. Ниво над ниво, без излишни драми. 6 имена, но звучат като армии. Даная, Габриела светят в нощта. Диана, Никита, студена игра. Мария, Християна, класа без страх. Ако са в клуба, това е връх. 6 имена, една корона. Всяка сама е цяла икона. Не са тренд, не са мода. Те са стандарт, другото е проба. Мария, тиха сила не говори на глас, но щом каже край, това е финал за вас. Християна, ангел с характер на сторм. Ако я подцениш, губиш контрол. Те не искат спотлайт, те са самият блясък. Движат се чисто, без фалшив натиск. Ако си с тях, трябва да си реален. В техния свят няма почти и банален. Не им трябва принц, не им трябва име. Те сами си пишат режима. Сърца от лед, но душа от злато. Ако си истински, имаш шанс. Даная, Габриела, Скър, Диана, Никита сменят атмосферата. Мария, Християна държат сцената. 6 имена, 6 звезди в играта. Ако ги